Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем FIFA 18 Alex Hunter и продължаваме като следващият матч ние срещу All Stars и трябва да се представя на едно изключително ниво. Така, ще играя като отбор много ясно. Предният път се справих изключително добре, надявам се и днес да бъде така, но матч за матч няма, така че не се знае какво ще направя. Ами, да започваме! Мале, защо потъя няма фойверки, бе? Ужас! Ето сега добра възможност пред Алекс, той стреля и това беше, може би, единственото положение за това първо полувреме. Да видим повторение. Добре, тук стана рикошет, така че ще изпълняваме ъгъл удар. Да видим. На Алекс няма как да дам, защото е до първа града и вратар ще я вземе. Добре, все пак топката горе да стигна до него, но за жалост вратарят спаси. Така, ето го и последният съдийски сигнал за първата част. Както видяхте, абсолютно нищо интересно не се случи. Едно единствено положение. Реално аз имам 3 удара. Тия All Stars дори нямат удар. Просто много грандиозен матч се получава за сега. О, сега може да се стигне до нещо опасно. И това се случва, греда! Холи моли, добре. 52-ра минута. All Stars стигат до града. Топка към Алекс. О, той продолява един. След което страна и Алекс Хънтер бележи. А така, моето момче. Покажи им как се прави, не сградите. Ето повторение на ситуацията. Изстрелът на Алекс и резултатът е открит. Алекс топката. Какво ще направи той? Подава към Ериксън. Той стреля и греда. Тук можех да отвоя резултата, обаче късметът малко ми изневери. Сега опасност пред моята врата. Ху! Да видим повторение на ситуацията. Топката мина на сантиметри от градата. О, не! Не! Грозните дуспи на FIFA. Няма какво да направя просто. Цъкнах тъпия спейс и да. Моля ти се. Хващам тя. Ей, тост ми я копна. Може за Алекс. Той подава на Ериксън. Той отново към Алекс. Добре, финес. Той път те спаси. И дами господа. Един на един. Поредното равенство. Този път обаче Алекс Чу се представи отново. Невероятно успя да отбележи един гол. И сега какво става? Тук има разговор между Вия и... Оф, не го прочетох. Нищо. Така, ето че продължава разговорът. Не ми дава да скипна. Какво ли си говорят тези двамата? Не знам, нямам идея. Оценката ми беше 8,5, което е добре. Време е да продължаваме нататък. Мале, играем срещу Арсенал. Започна висшата лига. Ей, тук сега стана опасно да видим. Добре. Това е за мен си. Обжективи. Всички. А, всъщност има вече играни матчове. Само дето ние все още не сме играли. На първо място за сега са Ман Сити. Така. Добре. Голата им разлика е 3. Така че... Дали ще вкараме 3 гола срещу Арсенал? Малко не ми се вярва, но все пак ще дам всичко от себе си. Глава 2. Back in the business. Така. Back to work. This season we need to push ourselves more. Work harder. Every point is crucial in this league. So get out there and show me in the gaffer how much you want it. Let's do this. Хайде, моето момче, покажи им как се вкарва. Какво? Дуспа. Вау! В тази ранна минута получаваме дуспа и естествено
че има ли как да си сменя атака? Естествено, че Алекс Кънтър ще я бие. Чай са къде? Айто го бе. Ох, мислих, че го нямам. Добре, Алекс Чо! Моля ти се, не ме разочаровай, моето момче. Така, ох, какво правя? Така. Бум! Фак! Не! Оцарих града! Е, това е! Не, не, не! Ето сега добра възможност да видим! Дали ще успея да открия резултата! Точно така! 1-0! Повеждаме над Арсенал! За жалост обаче, не успях да отбележа този гол с Алекс. Ретингът все пак му се вдигна, защото той даде един от важните пасове. Ето как се стигна и до този първи гол. Добре е, че успяхме да поведем, макар и пропуснатата дуспа. Оле-ле, не! Мале, какво беше това? Неадекватно отиграване от защитникът ми. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. О, фак, това му даре дуспа. Оф. И преди, и сега, една и съща дуспа. Ами, какво да се прави? Животът е кофти. То път ще хвана. Ще хвана! Кво? И така, това е краят на първата част от този матч. 1-1. За пореден път ми вкарат дуспа. Аз изпуснах дуспа в една много ранна минута, след което обаче успях да отбележа. И резултата за момента е 1-1. Така, да продължаваме и да видим какво ще се случи до края. Ох! Тия мизерни голове, колко ги мразя. Центриране, въртвеят буксирана, той е в краката и той я просто си я вкарва. Оооо, да! Колко го обичам. Не успях да направя кой знае колко в този матч и... Ужас. Да видим какво ще се случи. Hmm. 7.5 рейтинг. Sad face. Еми да, понякога не става така както искаме и загубихме 1-2. А при това, че можеше да спечелим, ако бях карал нази дуспа, обаче тъпата града, пък и оня ми хвана ъгъла. Добре. Оф, на 15-то място сме за сега. Спокойно, има адски много време, така че ще успеем да се издигнем. Still working on that thing? Big deadline tomorrow. You get some of this down, yeah? You'll have finished in no time. Michael? Have I got news for you, sunshine? Jim, Catherine? Michael, you're just in time for breakfast. Grab yourself a coffee. Oh, don't mind if I do. Well, what's going on? Big clubs know potential when they see it, and you showed plenty of that in the States. What are you talking about? Говори за матча с All Stars. I've been having some very interesting chinwags with reps from some of Europe's top clubs. Bayern, PSG, Atletico. Oh, and I just got off the blow with a gent representing, wait for it, none other than... Los Blancos. Shut up. Real Madrid? The very same. Seems like you made quite the impression in the US of A. Well, it's early days, but they'd like to talk about getting you on board before the transfer window shuts. This is as big as it gets, Alex. Bigger stars, bigger games, bigger contracts. You're not having me on. Like, you know, these were my childhood idols growing up. Raul, Roberto Carlos, Zidane, come on. Looks nailed from what the agent was telling me. It's an honor, sure. But you're only 18, Alex. You know, it's a dream move, I understand that. But the pressure, you think about it, you're gonna be down there on your own. And with their squad, you probably won't even be a starter. There's gonna be lots of other chances in your... Да, тук е прав.
Тук е прав, че можеш да ни играя. They're not gonna forget. Not for something like this. I know, Granddad. But this could be my one shot. Look what happened to Dad. Oi. Do not think like that. You are not Harold. Look, I know it's a lot to take in. But we gotta move fast, otherwise they might consider moving elsewhere. Well... If it's got Michael's approval and it's what you really want, then... What does your heart tell you? It's been my dream since I was a child, Mom. But how can I say no? Okay, deal's gonna take a few days to iron out, but in the meantime, I need you to find an extra gear for the first few games of the season, yeah? Could whack a naught on the transfer fee. Wow. Real Madrid. Сега ще трябва малко да си дам зор наистина, ако искам да успея в Реал Мадрид, така че дайте малко да потренираме. Така, тук сега малко газ ще трябва да дам. Тай. Опа. Така, газа дука. Оле-ле. Тука това, ако го направя за excellent, не знам, трябва да съм късметлия. Оле-ле. Ами тия тука. Е това дори, а минах покрай него. Ле-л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 е, помощ! Але, събрах всичко. Изстрел и... Добре, поне вкарах. Взех го за би... Добре. Като сметнем, че не съм с джойстики игра като инвалид, така... ще го ставя така. Леле... Така. Мале... Тука... Колко време имам? Така. От тук. От там. Така, настъпвай топката. Не, мале, как тъпо я настъпи. За всяко такова по 1000 точки и взех го отново за би. Еми, какво такова? Днес ще имаме би на тренировката, като гледам. Ако така се тренираше. Все пак да видим какво се случва. Реал Мадрид do come in with a suitable offer before the August 31st transfer deadline. Alex. Are you sure this is what you want? If you stay here, we can continue your development and then in a few years... But he's one of the hottest properties in the Premier League right now. If this is about your current contract, Michael and I have been discussing it. It's not all about the money. I suggest we see how this plays out. But if you're serious about moving on, Alex, you'll need to submit a transfer request. I understand. Пум. Еми хора, до тук ще приключваме с днешният епизод на FIFA 18 Alex Кънтърчо. Та, надявам се да ви е харесало, ако е така му да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го личите. Бай-бай!